финал, той ще е финала. До тук ще мъжки, мъжка игра. Важно е кой стигне с мъжете. Запомнете го. Казах съм и това е моята цел. Нашата цел е колко повече хора стигат с мъжете. По този начин това нещо на ви е стимул да работите и да стигнете в мъжкия футбол. Разбрахте ли? То сте най-добрият отбор в България. Мъжки достойно и честно стигнахте финал. И надиграхте отбор на Левски. Отначава сте много добри. Разбрахте ли? Браво! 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 Браво!